Изключителни природни дадености, използвани, но и запазени през вековете. В съчетание с тях богато историческо наследство, датиращо от времето на траките. И за финален штрих – модерна база за спа и бално лечение, където може да разчитате на високо квалифициран медицински персонал. Това уникално съчетание предлага долината на розите и тракийските царе. Регион, който ви предоставя като възможности лечение, възстановяване и релакс не само за тялото, но и за духа. Разположена в сърцето на Розовата долина, с богатство от лечебни минерални води и отлични климатични условия, община Павел баня е притегателен център за туристите от страната и от чужбина. Разположените тук термоминерални извори класифицират Павел баня като национален балнеоложки център и спа-курорт с национално значение. Водите се характеризират като слабоминерални, хипотермални, радонови, силициеви и флуорни. Те са приложими в лечението на дегенеративни и възпалителни ортопедични заболявания на опорно-двигателния апарат, на периферната нервна система, на гръбначния мозък и на много други. Модерните бази, с които курортът се гордее, предлагат различни форми на кинезитерапия и лечебни и релаксиращи масажи. Хотелите в общината предлагат на туристите отлични места за настаняване, специализирани лекарски кабинети с обособени зони за различните видове лечения и с добро оборудване. Още едно място, богато на подземни води на територията на долината на розите и тракийските царе, е община Мъглиж. Водата тук е богата на флуор, водороден сулфид и метасилициева киселина. Това я прави изключително полезна за лекуване на хора с кожни, ортопедични, неврологични и други заболявания. Най-прочутото с това е село Ягода, намиращо се по средата на пътя между Стара Загора и Казанлък. Тук има множество извори на лечебна минерална вода с висока температура, подходящи за лечение или възстановяване. Много от тях са с уникални показатели, което дава възможност село Ягода да се превърне във водещ балнеолечебен център. Друго райско кътче в региона на община Мъглиж е комплекс Ягодите. Кокетно сгушен в село Ягода, в този комплекс гарантирано ще се отдадете на пълния релакс. И докато отмаряте около открития басейн, имате възможност да се насладите на красивата природа на Средна гора и на панорамния изглед към Стара планина. Опознавайки тракийското наследство на територията на община Казанлък и опиянявайки се от аромата на розите в долината, няма как да устоите на изкушението, което предлагат местните спа-хотели. В сърцето на Казанлък се намира хотел Палас. Отсядайки тук, ви е гарантирано пълно спокойствие и грижи под вещите ръце на квалифицирания персонал. Релаксиращи класически и екзотични масажи, с които напълно забравяте стресовото ежедневие. Парна баня, сауна и подканящо джакузи. Това е само малка част от удоволствията, които тук са гарантирани. Още едно отлично предложение за възстановяване от забързания делник тук, в Казанлък, е клуб Хармония Спа. Спа и козметични процедури, финландска сауна и още редица други изкушения, на които не може да устоите. В непосредствена близост до минералните извори се намира аквапарк Уотерленд. Една атракция, на която не може да устоите. 5 басейна, всеки един от които се захранва с минерална вода. Водни пързалки, барове и масажни зали, а за сигурността на почиващите се грижат специалисти. Рехабилитация, профилактика и отдих гарантирано и то през цялата година. Това предлага балнеохотел Стряма, град Баня, Карловско. Предимството е, че в курорта се намира естествено находище на лечебна кал, което се използва при провеждането на комплексно балнеолечение. Изключителният медицински персонал се грижи за посетителите, а мястото е благодатно за лечение на заболявания на опорно-двигателния апарат, периферната нервна система, централната нервна система и други. И докато дискомфортът напуска вашето тяло, няма как да останете безразлични и към грижата за душевния си комфорт.
отпускащи масажи, пълен релакс и желанието да се върнете отново на това място, защото всеки ден се чувствате специални. Градът на чешмите, както още наричат Сопот, се слави с многобройните си чешми от по-старо и ново време. Бистрата планинска вода и ромолящите из целия град вади създават неговото неповторимо романтично очарование. Не случайно името на града идва от старославянската дума Сопух, извор, водата на който е прокарана през дървена или метална тръба. Сопотските улички примамват с ромона на вадите, които разказват за минали времена, за битки и герои, за любов и незабрава. Водата носи със себе си спомена за доброто, което е било, и надеждата, че пак ще бъде, докато я има водата, докато го има Сопот.